от славното минало, ще се принесем към младостта, към двете най-малки футболни звезди, представители на Габровската футболна школа, Маргарит Георгиев и Иво Лазаров. Маргарит спечели стипендия и от лятото на тази година се обучава в Английската футболна академия Брукхаус Колиш, а Ивчо Лазаров пък беше едно от петте момчета, избрани в тази годишната селекция на футболни таланти на Жилет и замина на едногодишно обучение в школата на Христо Стоичков в Барселона. И сега първо ви представяме с снимки и видео футболния път на Маргарит Георгиев. Марго е роден през 1993-та, започва да тренира футбол на 9 години в футболен клуб Янтра. Президент Христос Дандис, а първият му треньор е Иван Рашков. Маргарит бе забелязан по време на селекцията на Жилет за футболни таланти от най-успелият български футболист Христо Стоичков. Той е голмайстор и на детския футболен турнир за Купа Кока-Кола от националната програма Децата и футбола. Ще видите как Марго наказва противниковите вратари. И както се казва, по Коледа стават чудеса. Маргарит бе поканен на среща лично от президента на професионалната футболна лига Валентин Нипов и получи като награда пълна екипировка на любимия отбор ЦСКА. Екипа от националния отбор на Стилян Петров, на Христо Стоичков от Парма, юбилейния отбор на ЦСКА и книгата на Дейвид Бекъм «Моята истина». В разгара на лятото Маргарит участва с първия официален турнир по плажен футбол за деца с отбора на Мони с президент Илия Монев и стана голмайстор на приемата с 5 попадения, като заедно със своите съотборници Иво Лазаров, Бисер Тачев, Кристиан Иванов, Христо Красимиров, Тихомир Щерев и Кристофор Кънев влезе в футболната история на България с извоеваното първо място в първия подобен турнир. Тази година Марго влезе и в аналите на ЦСКА, след като едва 14 годишен взе участие в мач на ветераните. Това се случи на юбилея на Роси Пенчев. В този мач Марго се отличи с гол и асистенция, които не останаха незабелязани от най-техничния български футболист Димитър Якимов, който лично го покани на 60 годишнината на ЦСКА в София. Виждаме кадри от това събитие. На стадион Българска армия Марго бе представен пред публиката на червените от пресата, шето Иван Такев като новото попълнение в школата на армейците. Съдбата му беше отредила друго. На 19 август Маргарит получи покана от английската футболна академия Брукхаус Колидж, чиято цел е да подбере най-добрите и да им даде възможност да развият потенциала. Младите таланти тренират най-популярната игра в професионална среда, където се изграждат и техните международни контакти. Предлагат им се съвсем нови технически условия за подготовка, като академията се спонсорира и от спортния гигант Adidas. И така на 7 септември Маргарит излетя за Албиона. Партньорството между Брукхаус Колидж, консултантската къща за образование в чужбина на Дарби и професионалната футболна лига му дадоха тази уникална възможност.
След специализиране и наблюдение от страна на треньорите от академията, Маргарит беше избран и стана първият българин, спечелил 100% стипендия в размер на 20 000 паунда годишно, която бе обявена официално на пресконференция на 27 октомври в зала България на Националния стадион Васил Левски от директора на колежа Джалс Уилямс, шефът на лигата Валентин Михов и директорката на консултантската къща за образование в чужбина Дарби. Това е Маргарит Георгиев. Нека да бъде при нас, за да бъде награден от смятата на страната. New kids in the candlelight. She's got a new addiction for every day and night. Marco, perdo, se volvió sin punto toque. Желаем весели празници! Желаем здраве и успех на гола!